Защото сега ще чуете колко е избирателната активност и искам както на вас, то на вас е ясно, но и на зрителите да е ясно, че тези данни много силно подвеждат. Извадиш едното от другото, се получава, че мъничко над 5 милиона всъщност са избирателите в България. Но също така се оказва, че около 1 200 милиона 300 хиляди избиратели всъщност са в чужбина. От тях гласуват между 10 и 15%. Защото сега ще чуете колко е избирателната активност и искам както на вас, то на вас е ясно, но и на зрителите да е ясно, че тези данни много силно подвеждат. Избирателната активност вътре в България е много по-висока всъщност от това, което ще чуете сега. Тоест, както виждате, колебаят се между 46 и 48 и малко процента. Избирателната активност до 20 часа на някои места и след 20 часа все още се гласува на малко места. Ако ги махнем и смятаме само върху хората с избирателно право в България, ще видите, че избирателната активност ще бъде при тези данни 60, ако не е над 60%, което не е високо, но в никакъв случай не е ниско. Не е рекордното унгарско, но е общо взето средноевропейска активност. Това, което ние отчитахме много ниска избирателна активност, всъщност реално в България гласоподавателите бяха около 50%. Иначе, защото ги смятаме заедно с тези в чужбина, отиваха 37-38. Сега обаче се качват на 48, даже 48 и малко. Да, има Мисля, 10%, че е повече 10% активността, повече. защото в секциите си имаше чувствително хора,